12. Vitor. Vitor. Obrigado, obrigado, tu castelo alfão. Aí diz 10, eu acho que sou o Garcia, e de Beca Panali, e de Barnaca. Чичо му на единия полковник в разузнаването, върнаха ги в централния затвор и некои е изпял. И те почват. Аз бях един от най-малките участници в тази група. А сега как ми пееш? Ай, гълче ти, какво ще ми кажеш, вика, за Бекиновия? Ега, аз на картината. Какво съм чул по история, мога да кажа. Как си седеш на железна линия между вече? Здравей! Ама си се хубава, ще кажа всичко и към мачин си. Нема това, нема спасение тук. Какво? Дръпни си едно. Кой да ме спаси? Извади указанията на... Съчетено на трето, че не знае за какво става. Да. На всичко, къде ти е? Сега пееш път на тези. Дика майка, ева. Обаче те го покриха тогава това. Това всичко се покри. Аз като ще ходя в Виник, викам. Баща ми е по-бил въпрос, вика. Аз си мислих, че мога тека, викам. Не мога ли водата, не? Тротовах съм всички положения. Така че да пуснат, примерно. Обаче този същия, поне 7-8 пъти на Викава, там на Болото. Ясно и ти имаш картон. Ако има, ако има, тези кума некои аз да съм. И оттам да ме пращат в Болит, държавна сигурност. Не. Ето да не. Ти беше лъкът. И при всички полиции, но това не има някъде. Що? Що ми се тъс? Не става пръскът, не викат много добре на душа на дълна. После вече в Викторина. Не болици да ходим. При всички полиции. Командир на танк. Те в школа, в школа. Аз останах учуден, никъде. Значи, това е или покрито, или не е записано никъде, разбираш ли? Това кмет е дал благодаря. Кмета сигурно е дал, но имам Чичо, който е политкомисар и има книга от него. Кирил Теджия се казва на Милена Връзка от Българския кратко. Е нам дал фон, разбираш ли? Той е комунист, разбираш ли, който... Да? Може и да те знам каква е ситуация, дръга. Не съм си интересувал, но... Ясно. Ти... Добре, той...